Добър вечер! Започва централната емисия новини. Аз съм Светлозара Димитрова. Вижте акценти. Селекционер коментира подпомагането за изчезващите породи крави. Как върви изпълнението на проекта Нефертити и какви са ползите от него? Ръст в производството на биомляко в някои страни на Европейския съюз. Селекцията е ключов елемент в подобряването на всички аспекти в животновътството. Мнението изразява Бойко Стоянов. Експертът коментира обвързаната подкрепа на застрашени породи крави, предвидена в новата обща селскостопанска политика за периода 2023-2027 година. Доказаните две породи автохтонни за България, това са родопското касорого говедо и българското сиво говедо. Моето мнение винаги е било в посока да се запазят автохтонните породи на България, независимо говеда, овце, биволи, коне. Така че това е една добра стъпка, която да продължи това, което се случи от 2006 година насам. Защото 2006 година започна целевото подпомагане за запазване на старите породи в България и резултат вече имаме. Така стабилизирахме популациите, разпространихме на една сериозна част от животните. А доколко е важно запазването на тези животни, аспектите са много. Като се започне от това, че се запазва един генетичен резервуар, който винаги може да служи за някаква сериозна селекционно-подобрителна дейност, като се мине през това, че се опазва биоразнообразието в селско-стопанското животновътство. Производството на биомляко добива все по-голяма популярност в Европейския съюз. За 2020 година редица страни регистрират значителен ръст, като по този показател Франция излиза на първо място. За първите 11 месеца на миналата година френските млекопроизводители, работещи по биостандарти, са доставили 1 милион и 40 хиляди тона биомляко на преработвателните компании. Това са над 11% в сравнение с същия период на 2019 година. Като цяло, най-голямо количество такова мляко е произведено в Германия – 1 милион и 130 хиляди тона. В Федералната република увеличението спрямо предходната година е с близо 4%, тъй като мандрите не приемат повече доставки, за да не нарушат баланса между търсене и предлагане. Ръст на производството има и в скандинавските държави, членки на Европейския съюз. Финландия отчита плюс 6,7% до 74 000 тона. Значително повече биомляко произвеждат и шведските стопани – 439 000 тона или 3,3% повече отколкото през 2019. С най-голямото количество се отличава Дания, където за месеците между януари и ноември са издоени 666 000 тона, т.е. плюс 2,4%. И още до 2 милиона тона кланично тегло достигна производството на свинско месо във Франция през миналата година. Това е ръст с 1% спрямо 2019, става ясно от предварителните изчисления на земеделското ведомство в Париж. Средното тегло на закланите свине е 94 кг. През 2020 година вътрешното потребление на свинско месо в страната е в размер на 2 милиона и 120 хиляди тона, или с процент под това от предходната година. Спад от процент и половина има и при износа, като той достига 493 хиляди тона. От тях 324 хиляди тона са доставени в държави от Европейския съюз, включително Великобритания, като износът за Обединеното кралство се е свил с 15% до близо 26 хиляди тона. В същото време експортът за трети страни бележи скок
скок от 9% до 169 000 тона. Основен клиент е Китай, внесъл 126 000 тона френско свинско месо. Успоредно с намаления износ, статистиката отчита и спад при вноса. Импортът на прясно и замразено свинско възлиза на 300 000 тона, което е с 7% по-малко в сравнение с 2019. С 216 000 тона главен доставчик е съседна Испания, останалото количество се разпределя между Белгия и Германия. В парично изражение Франция има положителен баланс при външната търговия със свинско в размер на 80 милиона евро, докато година по-рано стойността на вноса е била с 53 милиона по-голяма от тази на износа. Процентът на земеделските производители, които застраховат своята продукция, не се увеличава въпреки климатичните промени. Това показва статистиката на Асоциацията на българските застрахователи. Кои стопани се възползват най-често от тази услуга? Това научаваме от Нина Колчакова, генерален секретар на Асоциацията. Най-честите застраховани са производителите на овощни насаждения и на зеленчуци. Най-рядко са зърнопроизводителите, което при тях е обяснимо, защото те имат огромни площи и никоя така природна стихия обикновено не поразява целия им имот и всички насъждения. И общо взето те разчитат на това, че дори една малка част от реколтата да погине, останалото е достатъчно много, за да не се налага те да го застраховат. Докато при зеленчукопроизводителите и при овощарите нещата седат по много по-различен начин. Освен това, така себестойността на тяхната продукция е и по-висока. При тях се наблюдава така едно доста по-активно и отговорно отношение към производството и много често те правят превантивни мерки, изграждат специални противоградови мрежи, което, разбира се, е така много позитивна тенденция. И при тях е много по-голямо застрахователното проникване. Бих искала да препоръчам на вашите зрители да сключват застраховки разумно, да преценяват от какво имат нужда и да разговарят и да задават всичките си въпроси преди изключването на застраховката на застрахователя, така ще останат удовлетворени и от услугата, която застрахователите предлагат. Няма да има разминавания на очакванията на земеделеца и това, което всъщност той е сключил в договора. Напояването с регенерирани води е път за разрешаване на проблема с засушаването и устойчив начин за използване на природните ресурси. Така смята доцент Стефан Шилев от Аграрния университет в Пловдив. Той е ръководител на европейски проект за насърчаване на подобни практики в земеделието. В много случаи напоителната инфраструктура в момента не е в особено добро състояние, което означава, че влагане на средства в изграждане на напоителна инфраструктура, отвеждане, дори тръбна инфраструктура, може да се възвърне многократно. Тези разходи са свързани както с инфраструктурата, така и с преодоляване на денивелацията за помпени станции, но това може да се компенсира отчасти от средствата, които всъщност се заплащат от гражданите за пречистване на градските отпадъчни води. Разбира се, като част от насърчаването на повторното използване, различните държавни структури би трябвало да, така да се каже, ако погледнат с добро око, би трябвало да помогнат. Как върви реализирането на проекта Нефертити, какви са ползите от него и как помага на фермерите? Това обясни Петя Куманова, която е член на екипа за изпълнение на проекта, а също и експерт в Националната служба за съвети в земеделието. Проектът Нефертити стартира през 2018 и ще продължи до края на 2021. Има за цел да стимулира внедряването на иновации в европейските ферми чрез демонстрации. В него участват 17 европейски държави, сред които и България. Чрез специална платформа се обменя актуална информация от сектора. Петя Куманова обясни какво могат да научат стопаните чрез електронната система. Различни методи за мониторинг на вредители, приложения на биоагенти и продукти от ботанически устойчиви сортове на патогени за културни растения организми, иновативни подходи за прилагане на продукти за растителна защита. Един призив към всички желаещи и проявили интерес към темите на нашите хъбове. Разбира се, те имат, всички могат да се включат и в другите мрежи на международно ниво, чрез
на нашата платформа, която е. Но това са така обобщени нашите така призиви, че чрез този голям проект, чрез нещата, които правим, се обменят много специфични знания и добри практики в областта на земеделието. Намират се подходи за решаване на различни проблеми и предизвикателства. Нали, съвети, опит на другите държави, опит на други институции. Най-важно опита на различните фермери, това, което те предлагат чрез тези кросвизити, които се обменят. И не на последно място, искам да кажа, че на платформата на проекта има качени много филмчета, много интересни филмчета, които са за практически опити. Програмата за мониторинг и обучение подкрепя систематичното извличане на поуки от демонстрационни практики, които да бъдат споделени с широката аудитория в системите за научни знания и иновации на Европейския съюз, включително и с политиците. А неизвестен до сега отличителен белег на корените на растенията ги кара да стават по-дълги и да проникват по-дълбоко през твърди и сухи почви. Откритието е на учени от Щатския университет на Пенсилвания. Засилването на този белег може да се окаже важен елемент в усилията да се създадат зърнени култури, по-устойчиви на суша и климатични промени и да подобрят толерантността им към поглъщането на въглерода и ефективността на азота. Научното определение на този отличителен белег се нарича MCS. Корените, в които има MCS, имат малки клетки с дебели стени точно под тяхната повърхност. Те също така са богати на лигнин полимер, който е важен за образуването на клетъчни стени и по този начин зародишите стават по-твърди. Лигнинът прави корените по-гъвкави в сравнение с тези, в които няма MCS. Според публикувани от учените доклад, подобренията са поразителни. Кореновите системи на царевични растения, например, навлизат на 22% по-дълбоко в земята и образуват 39% по-голяма биомаса. Изследвания се правят в полеви и в парникови условия, за да се изпробва проникването на корените в уплътнените почви. Направени са две проучвания, в които е използвана царевица. След едномесечен растеж, корените се прибират и се тестват за яркост и огъване. Ниви и ливади са неотменна част от големите градове в Германия. Според официалната статистика, 27% от общата площ на населените места с повече от 100 000 жители се ползват за селскостопански цели. При отделните градове има големи разлики. С най-голям процент селскостопанска площ е Ерфурт, столицата на провинция Тюрингия, 55%, а с най-малък дял е Берлин с 4%. Данните са от 2019 година и са обобщени в актуализирания атлас за използването на територията на Германия, достъпен онлайн на сайта на службата за статистика. Сред градовете с население между 250 и 500 хиляди, най-голям процент селскостопански площи има Мюнстер, близо 44%, следван от Мюнхен-Гладбах с 38%. При населените места с повече от половин милион жители, начело са Лайпциг и Дрезден с 33%, респективно 31%. Размерът на аграрните площи зависи до голяма степен от това, колко от околните села са приобщени в границите на града. Друг определящ фактор е географското разположение, дали градът е в тясна долина или в равнина. Близо 51% от общата територия на Федералната република се ползват за селско и горско стопанство. Това беше по-важното от днешния 8 февруари. В програмата следва публицистика. Не я пропускайте!